Пауърбеките се разделят на 4 основни категории: пиратки, римски свещи и ракети, като те съответно си имат категория на безопасност, първа, втора и трета. Забранена е продажбата на пиротехнически изделия от категория 1 до 12 години, категория 2 до 16 години и категория 3 до 18 години. Важно е да спазвате съветите за безопасност. Това, което ние ви съветваме при употребата на който и вид пиратки да е, след запалването веднага да я изхвърлите. Ако я изтървете в терасата или на краката си навънка, не се навеждате да я взимате или да я палите повторно, просто я оставете, така е най-безопасно. Ако ползвате римски свещи, на които с големи букви пише да не се държи в ръка, все пак решите да я държите, съветваме да я хванете в най-долния край и възможно най-далече от главата, насочена нагоре, не към прането на съседката Мария. Другите са пиробатериите. При тях най-важното е да я оставите на земята и да запалите фитила, където пише възпламенител. След това да се отдалечите, ако не се възпламени, не се навеждайте върху нея, но не се опитвайте да я запалите повторно, залейте я с вода и я върнете там, откъдето сте я взели. Другото, което ви съветваме, е да следите за триковете на търговците по това време на годината. За римските свещи трябва да гледате броя изстрели. Някъде е обявен 8, а всъщност са 7. При пиробатериите трябва да гледате за вътрешния диаметър на тази шпула. Много често се обявява външния, който е, разбира се, по-голям, и това е заблуда за клиента. Така, гледа се вътрешния диаметър, броя изстрели и продължителността на изделието. И понеже ние от барутница знаем, че бюджетите през декември месец на всички не са претоварени, сме направили най-търсените артикули на специални промоционални цени за декември месец, като например за пиробатерията тази 138 изстрелова пиробатерия, намалена от 100 на 89 лева. Римските свещи, 2 броя римски свещи от 8 изстрела за 7 лева. Имаме триъгълни пиратки на 1,50 и най-масовите 3 гръма на 3 лева. И преди всичко ви съветваме да сте внимателни и да спазвате съветите за безопасност.